Айде, давай. Тук ще покажем топ 2 Winamax Ryzel Winamax Deck Profile. Топ 2. За Ryzel игра... към Ryzel чета играем 2 Ice, 2 Sword, 1 Star, 1 X, 1 No, 1 Cross, 1 Plasma. Всичко от Ryzelите. За Winamax играем 2 Duru Warrior, 1 Kage, 1 Gancho, 1 Goblin Burg, 1 Gambara Knight, също така 2 Пейра. Сега преминаваме към No Engine. За No Engine играем 3 Пурулия, 3 Флоус, 3 Аш, 3 Дрол, 1 Нибиро, Такиони, Кросаут, Coldbite, Bonfire, Prosperity, Талант и един Грейвдигър Трапъл. И това е всичко в мейн дека. Специално за Cyber брат Кусяр. Специално шаутаут на Кусяр вест. Кусяр Cyber драгана. Шаутаут за най-мощния. Шаутаут за китайчето от Бургас. Да го духа дебелака. От всички свински играчи стигнали най-напред. Сайбъра някак се да. Сливен смело напред. Cyber е твоя враг, го няма. Ти се викаше кринжара. Вектор дека играем едно Гага Гърл. Имаш? Снимам, да. Един Кастел, един Ивалформ, един Гранит, един Банши, един Бугареш, една Напрежна, една Кристуин, една Лагуска, един 104 Маскарейт, много важен, бържва за 7 такиона, агрегатора, както винаги, Dual Drive, Future, малкия Future и разбира се детонатора. Това ли е? Сега преминаваме към стайлите. Давай. Кой не съм Играем видял албума? 3 Трибел, Аз съм доволен, защото заради Алекси Жуна Шатрафол изобщо не исках тия тъща. Доволен съм, че не трябва да го банват. Трябва да банат Cyber тук от страп, за да ни да бъдеш. Търче, играем 3 тръста, с саботарта, скъпото, скъпото, 3 карти Федър, шаутаут, че няма банаха тази карта, най-щупаната карта, тези карти не трябва да бъде първата, трябва да бъде плата винаги и една брика боек сложи бариера да го и И тази карта е много педалска, ето тази трапка тук, малко на Cyber, бима с нея. Бима с нея, значи аз ще разпечеля мата между другото, защото Cyber е шматка. Шаутаут на вече, че загубиш защита шмана карта и това е. Дами и господа, благодаря отново, аз съм Cyber, и това MVP, ще видим следващия турнир.